Сливенското село Самуилово отвори врати най-модерният в страната дуилен център Делавал. Той е изграден от фирма Агритоп ЕООД в говедовъдното стопанство на Филип Малев, който отглежда 800 животни. Инвестицията е на стойност 1,5 милиона лева и се реализира с проект по мярката за модернизация на земеделските стопанства. За размера на стопанството на господин Малев подбрахме дуилна инсталация 2 по 12, която издоява около 120 животни на час. Също така тя е оборудвана с административен и машинен център. Също така е оборудвана и с център за селектиране на животните и родилно отделение. Модерната дуилна инсталация внедрява във фермата системи за автоматизация чрез компютъризирана система за идентификация и управление на стадото от Делавал, така наречената система AL-PRO. Оборудването е от най-висок клас, предлагано от Делавал. Самата инсталация е снабдена с идентификация, което включва отчитане на количеството мляко, което се издоява, както и показателите на самото мляко. Проводимостта или наличието на кръв в самото мляко. Също така инсталацията е снабдена с оборудване за отчитане на активността на животните, което подпомага по-бързото определяне на разгонеността. Животните се доят чрез доилни апарати с вакуумна система. Тя отвежда млякото директно в охладителен млечен танк за съхранение. Така се гарантира високата хигиена и запазване на качеството на млякото, което няма директен достъп с въздуха и обкръжаващата среда. Предимството на инсталацията е, че има много точно измерване на количеството мляко и системата за активност работи в реално време. Тоест в момента, в който наблюдавам признака за високо повишена активност на животното, се изпраща сигнал към централния компютър и хората, които отговарят за осеменяването, се уведомяват веднага. Какво ще се промени в работата на фермата за напред? Ще облекчим работниците. Ще работим с по-малко хора. Съответно ще повишим качеството на млякото. Ще доим повече крави за по-кратко време. От Агритоп и Делавал осигуряват гаранция за инвестицията и обезпеченост с експерти и наблюдение в рамките на една година. Гаранционният период, през който работи с системата, е нормално периода, който се дава от производителя 12 месеца, но ние така или иначе също 12 месеца имаме отговорност в всяко нещо, което е инвестирал фермера, в случая в този дуилен център, да си носим ежедневна отговорност, тъй като това са различни периоди, сезони, различни процеси, превъртат се стадата, затова ние сме постоянно ежедневно тук, първите 12 месеца. Филип Малев оценява високо партньорството си с екипа на фирма Агритоп. С Агритоп се партнираме доста отдавна, няколко години преди това. Впечатленията ми са добри и ако имаме за напред обекти, естествено пак заедно ще ги правим. Фермерът планира в близко бъдеще да затвори цикъла на производство с изграждането на мандра. Шведската фирма Делавал е най-големият световен производител за доене и оборудване на животновъдни ферми за отглеждане на крави, биволи, овце и кози. Официалният представител на марката за България е фирма Агритоп ЕООД.